Заминавате за лагер в Анталия. Първо, каква група отива в Анталия? Да очакваме ли нови неща там? 28 човека заминаваме, тези, които бяхме в Гърция. Се надявам да проведем една добра подготовка. Петър Стоянов още ли на проби? Да. До кога? До след лагера? Да. Доста се изписа за нови попълнения, които се чакат. Какво знаете за тях? Ще дойдат ли нови хора? Имаме интерес към определен футболист. Знаете, нашите скаути са в чужбина, наблюдават играчи, така че има вероятност да вземем нови играчи. На какви постове търсите хора, ако търсите? Търсиме добри футболисти. Най-важното е да намериме. И ако има такива възможности, има вероятност да привлечеме нови играчи. Има ли оферти към ваши играчи за раздяла с ЦСКА? Реални? Доколкото знам, официално не. Не ли е твърде голяма групата тогава, с която работите, ако дойдат примерно още един-двама човека? Да, наистина е голяма група, но както виждате, взехме много млади момчета от школата и тези, които дойдоха сега, вече почти 50% от футболистите са на 21-22 години, така че в момента работиме, така да се каже, в перспектива. Искаме тези млади момчета от школата да усетят тръпката в мъжкия отбор, за да може леко по леко да са готови, защото аз смятам, че това е бъдещето на ЦСКА. Трябва да се налага на такива млади футболисти и на такива от школата, които знаят какво е ЦСКА и имат голямо желание да се развиват в този клуб. Има ли уверение, че всичко около контролите и лагери ще е окей в Турция? Да, доколкото знам, 5 контроли има, уточнени са и дати и часове.